За да снимат всичките, много яко. Аз с телефона на Толкова имаш камера. Кой 6 плюс? Защо? Аз имам телефона. Няма се пускам скъпа скоро. Ево него. Да, вече. Трико. Аз ми спомня на телефона. програма. Аз съм поръчния гост от тази компания. Милко. Мекиан, Милко. Васко, вече си кажеш, снимай на подкаста. Васко, кой? На Галено. Пуксо. Пухи как е? Ай, лекта. Това е пухче, не е пухче. Него му харесва. Лекшко. Не много лекшко. Искам да е фона на музика. Добре, сега само сме научи, не си му обърнал внимание. Може ли? Стой! Може ли на всички да обърнеш внимание? Само на научи му Само той и Ради останаха. Аз така да Ради. Говори без него. Лус. Motherfucker bitch! Виждаме. Дай, не бягай пред пода! Не бара тука. Радо. Милко! Ако искаш малко, това не е сенса, ако искаш да го целуваш.